Много се радва Герасим Цеков. Искам да ви пожелая винаги с гордо дигната глава да казвате, че сте възпитаници на Министерство за национално и световно стопанство, да се гордеете с това, не забравяйте, защото гордостта е винаги отговорни, и ви пожелавам сбъдване на поне част от мечтите, с които ни пускате университета и студентската скамейка. На добър час! Честит празник! Пожелавам ви да сте живи и здрави и да имате много успехи. Вие, колеги, и вашите родители, на добър час! Записах една редовна аспирантура. Защо? Защото познанието, което ми беше дадено тук, определено го сметнах за една добра основа, над която исках да надграждам. Тоест да уча още. Към днешна дата не си спомням нищо каквото съм учил, но определено и тук присъстват в тази зала някои от моите преподаватели. Те ми дадаха този фундамент и ми позволиха сам да мога да мисля, да знам от какво се интересувам, да знам къде да намеря всичко това, което ми е нужно като познание, за да мога да се реализирам по един подходящ начин. От името на катедрата, от мое собствено име пожелавам да сте здрави, успяващи и винаги усмихнати. И да ви виждаме сред най-добрите в администрацията по управление на проекти, отговарящи за усвояване на структурните фондове. Винаги е невероятно приятно човек да в тази аудитория, когато се раздават дипломи. Колегата Стойчев поиска да каже нещо. Ще разрешите да си запази правото да ви кажа: радвам се, че ви виждам завършени. Радвам се, че виждам едни така прекрасни, интелигентни, умни хора. Цвета на нацията МИО е това. МИО не се седем измени. Ректора замества ректора. Но